Тази година началото на състезанието беше по различен начин. Децата отговаряха на въпроси, а за всеки правилен отговор получаваха като награда книга. Самото участие на всички вас тук е една победа, така че дали ще бъдете първи, втори, трети или четвърти, няма никакво значение. Вие сте победители, защото сте научили нещо ново за нашия град. Конкурсът протича в два раздела – есе и мултимедийна презентация. Темата е историята на Русе. В състезанието се включиха ученици между 4 и 7 клас. Оценявани бяха 16 есета и 7 мултимедийни презентации. Първо място за есе завоюва Мария Георгиева, а темата, по която е писала, е замърсяването на въздуха в Русе. Шест русенски жени обаче не се примиряват с това и показват голяма смелост, като осъществяват първия русенски протест против обгазяването на Русе. Сиск, чист въздух за децата си. Първоначално плахо, но все по-уверено, гражданите се възпротивяват и редовно излизат да протестират срещу мръсния въздух. И много преди това русенци са започнали да се възпротивяват срещу това, че не могат да дишат. Най-добрите есета получиха парични награди, а най-добрата мултимедийна презентация – екскурзия до част от най-красивите места на русенския край.